Здравейте! Вие сте със седмата новинарска емисия за учебната 2019-2020 година. Аз съм Веда Никова от 9-ти В клас и днес в емисията ще видите. Ремонт на стаята по математика. Конкурсът Голямото четене. И клуб по предприемачество за гимназиален етап. През октомври месец беше завършен ремонтът на новия кабинет по математика. Какво мислят нашите съученици и учители за него, разберете в следващия репортаж. Октомври месец 2019 година беше завършена стаята по математика в 134-то село. Темата на стаята е Blackjack и рулетка. Идеята произхожда от теорията на вероятностите, която е раздел в математиката. Чиновете в стаята имат формата на мястото за залагане. Бюрото на учителя наподобява маса за залози, а шкафовете приличат на зарчета за игра. Цялата идея идва от госпожа Цвета Лашкова и господин Пламен Петров, чието други проекти са стаята по физика и биология. На 12 декември за 12-та поредна година се проведе конкурсът Голямото четене. В него бяха наградени ученици от нашето училище. Първи бяха наградени Борислава и Маргарита от 11-ти В клас, спечелили второ място на световния конкурс World Art Communication Award. В категория за рисунка до 10 години са на трето място Зорница от 3-ти А клас, на второ място Масал от 2-ти А клас и на първо място Магдалена от 3-ти В. В категория за рисунка над 10 години са на трето място Димитър от 6-ти В, на второ място Дара от 6-ти А и на първо място Рая Радева от 12-ти А клас. В категория фотографиране на първо място Александър Гиздов от 8-ми В клас, а на второ място Евгения Огнянова от 9-ти В. От началото на тази учебна година ученици от 9-ти В клас участват в извънкласната дейност предприемачество. Повече по темата разберете в следващия репортаж. Защо решихте да се запишете на предприемачество? Защото ми беше много интересно какво се прави в групата по предприемачество и защото обичам да работя екипа. Харесва ли ви извънкласната дейност предприемачество? Да, харесва ми. Супер интересно е и научаваме нови полезни неща. Мислите ли, че това ще ви помогне за бъдеще? Да, защото точно с това искам да се занимавам, маркетинг или бизнес. Да, бих, защото е интересно да развиеш свой собствен бизнес. Въпросът тази седмица в рубриката Минутка за е: как изкарахте празниците? Отговорите на нашите съученици разберете в следващата минутка. Забавлявах се с моите приятели, играх със снегът. Най-забавното от всичко, освен подаръците, разбира се, бяха баниците с късмети, питката, разбира се, при мен не се падна парата за поредна година. От късметите ми се паднаха късмет, любов и пари, по ирония на съдбата. Беше забавно, много вкусни ястия, приготвях се с баба ми и така. Карахме ски с моето семейство и прекарахме заедно празниците вкъщи. Бях на екскурзия в Израел и посетихме най-известните градове. Прекарах чудесно празниците, забавлявах се с семейството ми и играхме в снега с моите приятели. За самите празници, Коледа и Нова година си бях тук в България, прекарах ги с семейството си, малко нестандартно. Иначе бях в Израел, посещавах баща си, с него ходихме на Мъртво море, а за няколко дена бяхме в хотел. Това беше седмата новинарска емисия за учебната 2019-2020 година. С вас беше Веда Николова.